Една от основните теми на срещата между Владимир и Путин и Доналд Тръмп на 16 юли ще бъде Сирия. Според анализатора на процесите в Близкия изток, Крам Юв, са възможни два изхода от разговорите между двамата президенти. Първо, да бъде символична среща, да говорят, както ви казах, за надпреварата и за е, това ограничаване на това ядрено е, е, въоръжаване. И, да гледат, да кажат, че те са направили нещо на света. Второ, може Тръмп да направи големи остъпки на Русия и Русия да печели. На Юфа е на мнение, че по-вероятно е лидерите на Русия и САЩ да постигнат някакво съгласие за решаване на кризата в Сирия. САЩ, те разчитат на Русия да ограничат uh, влиянието на, на Иран и също така да накара Асад да набрави една сигурна зона в, uh, на границата с Израил. Така че САЩ ще те в замяна на тези неща, които ще прави Русия там, те сега няма да говорят за премахването на, на Бащара сад. Основният въпрос преди срещата Тръмп-Путин е на какви отстъпки е готов американският президент и каква ще бъде реакцията на страните от Европейския съюз и НАТО, на мнение е Акрам Наюв.